влизам рязко. Жените ги въртиме като тревопасно място. На място влиза смърджана жената в цялата в Дочи Габана. Иска само да я чукам на дивана. На матрака ми прави свиршици. Разбери, трапа ми кърти като 4 стени. Тухлата премести да може да се качиш по-лесно, нали? По това по тебе си личи, че си фейк ти. Че си фейк ти и че си фейк ти и че си фейк ти. Ей, тука вечер само някой се шлюта за едрата валута, ама я правим от скука. Имаме талант в нас. Бебе, ти си една от нас. В този час палях марихуана, паля като на нашна смяна. Паля 22 кг, бали ни пали. Тука взимайте шамари, тука влизам като водката маскарад и паля марихуана. На терасата ме чака 22 кг, балата трупа се и като мене в бизнесмене. Бати, тука сме вкалени, млади бизнесмени с големи души благословени и ги пръскаме като бизнесмени.